Здравейте с първите за деня новини по света у нас. Убийство на 60-годишна англичанка по трасе Великотърновското ново село. Късно с нощи по случая е задържан 35-годишен мъж. 60-годишната жена живеела сама в ново село от около 8 години. В продължение на 2 дни никой не я видял. Не отговаряла и на телефона си. И така изпратихме двама англичани да видят какво става с нея, които сварват там непознат мъж. Непознат мъж, който при вида им побягва през дворовете, сигнализираха на нас. Жената е открита мъртва в селскостопанска постройка. На място пристигнали екипи на полицията, а местните жители организирали обход. Започнахме обход на близките до пътя републиканския къщи, навързахме някои неща и търсейки дядо Георги, който си мислехме, че може да познава това лице. Опитният инспектор веднага усети, че дядо Георги си има гости. Мъжът е задържан и по неофициална информация е направил самопризнание за убийството. Версиите за жестоката трагедия те първо ще се изясняват. Разследването по случая продължава. 1086 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие от направени 10926 теста. Това означава, че близо 10% са положителните проби за страната, 300 пациенти са в интензивни отделения, а в болница са 3704. Излекувани са 744 души, 42 са починали. Поставени са 4594 дози, а през изминалото денонощие така общият брой на поставените дози е 90514. С втора доза са 25441 души. Великобритания ще бъде домакин на виртуална среща на държавите от G7. Основната тема – пандемията от COVID-19. Британският премиер Борис Джонсън ще апелира за по-пълноценно сътрудничество в глобален мащаб за разпространението на ваксините. Това ще бъде и първата, макар и онлайн международна изява на американския президент Джо Байден. Очаква се той също да акцентира на стратегията за справяне с коронакризата. Броят на жертвите на опасния щам в Съединените американски щати наближава 500 000 души. Междувременно в Нидерландия апелативният съд ще заседава, за да реши казуса с вечерния час. По-ниша инстанция го обяви за незаконен, но правителството обжалва решението. Кабинетът Рюте работи по спешни законови промени, които да оправдаят налагането на подобни ограничения. Марсоходът на НАСА кацна на червената планета. Приземяването на апарата, който продължи 7 минути, беше сред най-големите предизвикателства на мисията. Поради тънката и рядка атмосфера на планетата, то е сложно и пълно с рискове. Perseverance, което в превод означава постоянство, упоритост, е най-усъвършенстваната досега астробиологична лаборатория, изпращана в космоса. Мисията и трябва да продължи 2 земни или 1 марсианска година и е посветена на много експерименти, които са свързани с евентуално човешко присъствие на червената планета и с търсене на следи от живот там. Апаратът вече прати и първия кадър от червената планета. Екипът на НАСА определи случилото се като исторически момент. Сред първите поздравили учените е бил президентът Джо Байден. Мисията сама по себе си е уникална. Наука, технологии, вземането на проби и връщането им на Земята. Но тя е част от по-голям план, който включва по-добро разбиране на Марс, на развитието на планетата, дали е имало живот, но е и подготовка за евентуални човешки мисии на Марс. И днешния ден е една стъпка по пътя за постигането на тази цел. И то важна стъпка. И накрая информация от АПИ. Има паднала скална маса при 16-ти километър на пътя между селата Виево и Славейно. Движението е в една лента. Трафикът се регулира от пътна полиция. На автомагистрала Тракия в поселка София при 44-тия и при 38-ти километър заради ремонти движението е в активната лента и се регулира с пътни знаци. Ограничено е движението в изпреварващата лента в тунел Правешки Ханове на автомагистрала Хемус
посока София поради авариен ремонт на осветлението от 9 часа 30 минути до 16 часа 30 минути, като движението и там е само в активната лента. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето и днес с Павлета Терзийска, както обеща и вчера. Една идея по-студено беше утрото, доколко ще достигнат температурите днес през деня. Да започнем с температурите тази сутрин, които са между 0 и минус 5 градуса, но отново в котловините на югозападна България е възможно да са и малко по-ниски до към минус 8, а максималните за деня ще са между 1 и 11 градуса. Подробностите вижте сега в прогнозата.